Здравейте хора, аз съм Тойко Бегесъм, ние сме с Никола. Здравейте. И днес играем в Skybox. Не знаете, Никола има така кръстежето. Извинете за малко развитие, ама... си правим клипови на Skybox в Legit. Някои хора може да го знаят. И винаги ще снимаме клип точно така. И там лето виждате на един приятел на Никола. Къщата. Да, Тя е много голяма, тя е 28 левел. Даже да не... то тук има левели ли? Да, ти са на левели, като дигнеш някой левел, ти дават кирки, работи. Ние кой левел сме? Чая да видя нашите. Нашите е 19 левел, yes. Я, против вера къде се гледа. Напиши. Ето и с чертичка напиши и гледай в чата, то ще го изпише с зелено. Не с зелено, но с жълто ли? Да, с зелено. 19 сме. Те кой левел са? Видя ли бе? 19? Ма как са тига левел? Искаш да ни пусна мисия? Така ли са тига левел? Ами като я разширяваш. Като я разширяваш, той се дигат повече левел. Пък на Пичо е вече 28 левел. Хора... Клипа няма да е толкова дълъг. Свършимето и... 2 часа ще. Аз знам и как се снима и с фрап, само ми мържи да го пусна. Аз троша едното дърво и от другото пораства. Ти е гача. Хора, извинете, че не снимам с фрап, снимам в бандика, ама мързи да го изтегля сега. Пък знам как се прави. Си има ивенти. То тук има ли ивенти изобщо? Има 150 ивенти. Няма бе. Напиши лапе бе. Няма да е сега, той след малко си. Не, няма нищо. 19 лева. Сега бе. Да сложа ли? Ихи! Кое? Къде то стака? Нема, как го правиш? Тук някаква малка къстичка ме кола. Не прави къща. Имаме ли, чакай, имаме ли кофа? Имаме кофа, ама няма. Знаеш колко? Иска се тук да ни, за да взимаме тук камък, нали знаеш? Той майко трябва да се нахрана. Так нямаме храна. Имахме една ябълка и за кой е? Гледай се са, взимам лавата. Не! Няма ли кола? То се е там, скъсна. Не, Стойко! Ти не е машината за каблстон. Тук си не е машината, не искаш ли? Не. Тук има земя да удари. Я махните с къща, после като разширим повече и започнем да правим по-хубава къща, по-огромна на цялото сега поле. е остави така, остави. Вътре искаш да ни е фермата. Чакам. Там ти е фермата, искаш ли? Да. Развалията с къща, чуй. Не види ето къщата си за фермата. Бе. Фермата си до ета с къща, виж. Виж, Стойко. Чакай да направи тук. Виж ли? Не бе, тук да фирмата си е тук за ета с къща. Или е тук пред къщата. Влизаме и е тук ще... тук да е за дърво, искаш ли тук да прата дървицата? Ще я разрушава. Аре, Никола!
Я виж какво я направих. Ти хора... Сега е много... Забравяй, че имаш клип. Не знам, аз само не говоря. Те има. 20 левел сме, Никола! Стига, Никола, 20 левел сме! Бяха бето. Много. 20 левел сме, защото аз го разширих. Не, защото... То не е заради къщата. Едерман е зомби! Убий ги! Едермана! Гъс! Мангал! Аз ще убия зомбито! Умри бе! Ти на мене не ще правиш, бе. Ендермана претрепалите. На колко сърца от тази този мършавяк? Давай, отнеме. Тос! Во? Абе, напиши изхомне, бе. Изхомля. Да. Не стоиш и... Не стои там и свои. Напиши изхомнението. Не ми става нищо. И добре, хора, това си е за клипа. Ще направим втори епизод и чао.